Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси, изпратени на нашата електронна поща. Един интересен въпрос изпраща Георги Николов, който се интересува това, възможно ли е моторен спорт да бъде и олимпийски. Значи, ако се върне много, много назад в годините, моят покоен приятел Ричи Груев ми разказваше как през 92-а година, тогава, когато бе построена пистата Каталуния в Барселона, една от идеите на хората, които организираха състезанието, беше то да бъде част от Олимпиадата в Барселона. Не се случи, разбира се, защото има много сложно и различно управление моторния спорт в почти всички негови форми и олимпийските игри. Просто трудно е да бъде направено така, че едно състезание на толкова високо ниво, каквото е всяко едно състезание от големия моторен спорт, трудно може да се организира заедно с олимпийските игри и по финансови, и по, ако щете, чисто организационни причини, свързани с сигурността и с много други елементи, които трудно могат да се напаснат. Не говорим вече отдавна за това, че в Олимпийските игри участваха аматьори, така както се твърдеше преди години, макар всички да знаеха, че не е така. Примерно автомобилен спорт винаги е бил за професионалисти. Имаше и подобни, как да кажа, разминавания в миналото. Сега ясно е, че целият спорт е професионален, но организирането на автомобилно състезание като част от Олимпийските игри просто би натоварило изключително много която и да е организация, която да се опита да направи някаква такава конвергенция. Защото самото организиране на Олимпийски игри също е нещо изключително гигантско, много сложно, много скъпо, много голямо. И привличането и на огромен брой зрители за всеки един от спортовете там, да се добави към него и автомобилно състезание, вече би станало прекалено и смятам, че така поне в обозримо бъдеще с разрастването и на олимпиадите не можем да си помислим дори, че ще се случи. Иначе да, може би било интересно да има олимпийски шампиони в автомобилния спорт, но честно казано, не виждам как ще се случи, защото автомобилния спорт има и страшно много изисквания, свързани с сигурността на пилотите, на публиката и куп елементи, които пък са излишно натоварване за някой, който ще прави тъй или иначе олимпийски игри, които са от милиони и нещата са много, много сложни. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.